началото на тази седмица Министерство на земеделието и храните обяви националните доплащания за тютюн за 2013 година. За премирано в периода 2007-2009 референтно количество тютюн басми до 2 тона ще се плащат по 3 лева за килограм, а над 2 тона по 2 лева и 4 стотинки. Субсидията за сортова група Кабаколак е 1 лев и 60 стотинки, за Бърлей по 1,17 и за сортова група Виржиния по 93 стотинки за килограм. От 14 до 30 април Държавен фонд Земеделие приема документи за отпускане на помощ за хуманно отношение към свине и птици за 5-годишен ангажимент. Документи за подпомагане се подават в областните дирекции на фонда. Срокът за сключване на договорите и изплащане на първия транш от помощта е до 15 май 2014 година. Плащането е на база броя декларирани птици или прасета за угояване. Бюджетът за първия транш по всяка схема е 20 милиона лева. Дни след като парламентът прие промени в закона за земеделските земи, президентът Росен Плевнелиев му наложи вето. Според приетите текстове, право на собственост върху земеделски земи ще могат да придобиват физически или юридически лица, които са пребивавали или са установени в България повече от 5 години. В противоречие с Конституцията, приетите промени въвеждат забрана за български граждани да си купят земеделска земя, ако не са пребивавали 5 години на територията на страната. Няма как държавният глава да се съгласи Народното събрание да въведе забрана български граждани да придобиват собственост върху земеделска земя, се посочва в позицията на президента. Близо 40% спад бележи цената на царевицата. Средно за периода септември 2013-февруари 2014 изкупната цена на царевица за зърно бележи спад от 37% на годишна база до 265 лева за тон. Данните са от анализ на Земеделското министерство, публикуван през тази седмица. През следващите няколко месеца може да се очаква цените на царевицата в световен мащаб, а в частност и в България да останат под нивата от предходната година под влияние на рекордно високото глобално производство на пазарната 2013-2014, посочват експертите от Земеделското министерство. В сряда заместник министър Явор Гечев обяви пред Фермер БГ, че ранкингът по мярка Млад фермер е готов, а договорите с одобрените кандидати ще бъдат подписани през месец май. Новият прием по мярката за млади фермери ще започне в края на май или началото на юни. С некласирани проекти отново ще може да се кандидатства, стига да отговарят на сроковете. Ангажирахме се с удължаване на сроковете от 14 на 18 месеца, за да могат повече млади фермери да имат възможност да кандидатстват, посочи Гечев. Също през месец май се очаква да бъдат подписани и договорите по забавените с 10 месеца проекти по мярка 121 за модернизиране на земеделските стопанства. Комитетът за развитие на селските райони на Европейската комисия е представил одитен доклад, в който е посочено спиране на малко над 396 милиона евро по мерки на програмата за развитие на селските райони. Това е стандартна процедура, описана подробно в европейското законодателство, посочи заместник-министър Гечев на извънредна пресконференция и допълни, че Министерството на земеделието полага всички усилия да запази всеки един лев по програмата за развитие на селските райони. Той уточни, че забележките на Европейската комисия са свързани с изискването за допълнителна информация за прозрачност относно вече реализирани проекти по мерки 123, 223, 226, 321 и 322.